приятели, аз съм Критко и днес ще играем на The Dropper, Minecraft. Много хора са ми, в смисъл много мои приятели са ми питали да играя тази поредица и сме казвали играй и играй. И викам, ще играя. Така е този мап, не тази поредица. И мисля да го правя на епизоди, да не го минавам веднага. И така. Опа. Така. Обе. Така, който иска може да си прочете правилата, аз ги четох. Така. Всичко съм си настроил. Да. Готово. Прочетах си ги сигурно. Така. Time set. Се тая. Прасе, дали ще може да го мини нивото. Прасе, я пробвай. Първо ниво. Магнес. Прасе, можеш ли? Сега ще сляза долу и ще видя дали прасето го е минало. Прасето хора мина нивото заедно с мене. Яко. Добре, готино. Това не го очаквах. Мислех, че ще умря. Ще умре. Добро прасе. Явно е добро на памет. Така да е. Джумп или както така му се вика. Да дропа, бе. Второ ниво. Фол. Долу. Или. What? Не! Много късно. Само едно умиране до сега. Едно е. И две! What? Какво беше това е? Така да не се отземам повече тук. Мале, какво беше това деца чу? Чакай там. Чакайте. What? Не, ето това е музиката. Вай. Чакай, тук няма ли? Ето. Хора, виждате ли една крава там, бе? Чакай, ако това е крава. Да, това е крава. What? Хора, виждате ли, бе? Вай. Сега, ако не я виждате... Вижте къде седи. Не мога да я ударя. В смисъл не мога да стигна. Чакай, ще стигна. Не, казвам се. Чакай, бе, тука, бе. Нали? Чакай, бе. Много вода, много нещо. Диамант. Мале. Така. Готово. С моя скин съм си. Уау. Готино. Мисля, че съм с Стив или с Алекс скина. Диамант. Така. In the middle. В средата мисля, че се превежда. Скачай. Бия. Не бия, отсевам. Не. Много съм. Карак! Не, това път го отсевам, казвам ви. Карак. Кога ви кажа просто. Какво карашко? Yes! In the middle. Така. Сам. Спам. Така. Каос. Коли. Ето е водата, е. Да, бе, това.
О, ма то подвеждащото е. Вижте, това е синьо, в смисъл да се заблудиш. И това е синьо. Да. Това е много измамно. А нали го минахме от първия път? Я, колко умирания имам? 1, 2, 3, 4. 4 умирания. Само 4, щом са 2. Готино. Така, 4 диаманта, 4 нива. Майн. Мале. Оле! Не. Да, 5 умирания. Така, мисля, че тук някъде беше често. Не. Па. Аз ли съм сляп или? Ето го. Диамант. Оле, не! 3 сърца и половина. Мали. 3 сърца и половина, това е. Вече 4. Култаин. Опа. Аре бе. 6 умирания. Добре. Култаин. Чакай, там прасе ли видях? Не. Прасе. Между тук често не го знам къде е. То там ще се върна. Уау, това е голяма стъпа. То това дето паднах и кабина за къпане. Това е шкаф и така нататък. Правилно. Коще за буклук. Има ли букуси вътре в него? Да. Диаманта е буклук, много ясно. Шкафче. Яко. Много макев всичко. И там и хавлията направена. Да, некъде. Килимче. Яко е всичко. Много яка тази стая. Тия стая много макевят. Много яко всичко. Така. Айде. Така. Така. Стига сега. Така. Писаме да го повтарям. Това май беше. Да. Така. Добре. Как ма стресна. И вярно. Да, ето го. Ето, аз знам как се минава това вече. Видях табелките. Не! И забравих, тук не може да... На обсидиана умира, защото... Да. Аре бе! Се базикаш. Чакай, това си едно ме телепортна. Не знам дали се е видял на клипа, обаче... Аре бе, човек! Кой си тия бъдзи? Добре, ама то си едно ме телепортва, бе! Не знам дали се вижда на клипа, ама... Опа, бък ако. Добре, тук няма да стане такъв бък, дано. Да. Да, така. Да. Колкото знам. Така. Оп. Не бе, човек, това беше последното. Така. Не бе, не на обсидиана бе, човек. Не. Да! Не! Къде умрях? Това е много жалко.
Не бе, човек. Избих! Теле, много. Бе, на половинка съм. О, кошка. Умри, кошко. Да бе, това не дава никаква храна. Не, че съм гладен, да, ама... Да. О, какво? О, аз забравих да взема диаманта. Нищо. Ако имаш, да. Левел 8. Туалетна! Трябва да падна при лайната ли, бе? Ома, то наистина има лайна. Нищо. Намазах се. Очаквах да са по-меки. Не! А не мога ли да щупя някак? Защото тази лодка ми пречи да... О, ес! Да се щупила само. Да ги щупя всички тяло. Ой, да, лодката. Дай си ми лодката. Ще плувам. Чакай. Аре бе, ще трябва да се обиждам. Не, чакай. Дексия. Или не. Чакай, дай си ми лодката. Сега ще събирам лодки. Дай. От тук, обе. Се бия с пръст. Ох, как ми... Скънзи. Така, диамантче. О, кучишка вратичка. Ето вижте, вратата е на кучишка. Аз съм куче ли, бе? Стига. Оре, бе. Ох, кошка ще оставя. Не, ще убия. Не, ще оставя да живее. Въпреки че я ударих един път. Нищо. Мисля тук да продължа, тези неща не ми трябват. Мисля хора до тук да спра клипа. До тук ще спра клипа, защото... Всъщност, знаеш, искам да мина и това ниво. Обаче тези неща ще ги... Ще взема само толкова. Това ще го взема. Ще мина това ниво. И не знам. Защото много кратък става, пък... Това ще ме даден... Нещо не вземам, не знам. Мале, защо е тъмно тук, е? Умирам край. О, тук има бажина. Яко. Не знам защо е тъмно. Трябва да скачам тук на това ли? Как? Оле, не! Чакай, малко. Brightness. Мали. Не бе. Добре. Пак ще пробвам. Ой, тук има пажна. Що сте толкова гадни всички? Толкова с пъти дома. Не бе! Да, не! Край умирам. Право. Така, пажна. Yes! Мале, какви сте все още звуци, бе? Опа, какво е това? Супер спид. Какво значи това? Ти луд ли си, бе? Ти луд ли си, човек? Това нищо. Супер спид, това е някакъв хак. Моля се. Не, ще умра. Не. Не бе! Yes. Това малко трудно ще се мини. Не всякъде. О, така.
тук трябва да скоча. Не, водата! Пиу! Пуш! То? Уф! Моля се. Така. Оле, не! Защото? О, защото не. Така. Yes! Тука ли? Давай. О, не, водата! Това път ще спя. Не, бе. Не, бе, не тука, бе. Не, тук няма да успея. Успях! Yes. Край, успях. Не, красавци. Мина го. Честа. Той честата, тук има ли честа? Супер светлата стая, да. Що тук мога да се кача? Да, ето го. Ето го, хора. Аре, бе. Тичай. Поста на 1.4.7 и нали трябва два пъти... Ко правите и тука, бе? Трябва два пъти да... Наистина W и ми е малко трудно. Честно да си кажа. Така да имам мале колко букуци. Знаеш ко? Mind, не, Rail. Така. Rail. Тея хубави неща тук да се заминават. Така. Мале, защо скочих? Изобщо. Чест, нещо. Букуците ми. Знаеш ка? Имам диаманта. Тия да ни пречат и така, да стоят тук. Да. Седей, сето спам. Един диамант. Колко диаманта? 9 диаманта, шало. Хил. Това с не дали. Добре, хора. Да продължим другия път. Дано ви е харесало. Спокойно ще превъртя мапа, ще има и други епизоди. Абонирайте се, харесайте и до скоро!